Истината не винаги е удобна. Понякога е трудна. Понякога боли. Но без нея няма истинска любов. Библията казва, любовта се радва заедно с истината. Любовта не се уповава на лъжа, дори когато лъжата ни пази от неудобство. Понякога предпочитаме мълчание вместо честност, удобство вместо истина. Но любовта не крие, не изкривява. Тя избира истината, защото знае, че само истината лекува. Любовта не използва истината, за да нарани, но и не я жертва, за да се хареса. Когато се радваш на истината, градиш здрави отношения с другия, градиш доверие. Предизвикателство за днес. Бъди честен. Първо със себе си, после и с другите. С любов. Това е серията 16 думи за любовта. Утре следващата дума. Напиши в коментарите кога истината ти помогна, въпреки че беше трудна. Харесай видеото и се абонирай за канала. Продължаваме утре.